Здравейте, като ме гледате, аз съм SkyDefense и днес ще оцелявам на Майнкрафт. На Майнкрафт, нали? Така. Така. Сега ще започнем там да оцеляваме, може би. Не знам. Аз мисля да направя поредица. Да направя поредица от около... Ще бъде на сезон по 10 клипа. 10 епизода, така да се каже, на Майнкрафт. 10 такива епизода. И... Нали... Ще бъдат сезоните 3. Да, 3 сезона. След това, което може да снимам на Magic Server, както така, имам пред на модове, като Hexed, там как беше името, Hexed, Techit, Launcher, всяка. Ако някой иска да снима с мен, може и да снимаме. Нищо не се знае сега. Така, ако се чудите как имам скин, ще ви кажа, че този скин не съм с премиум аккаунт. Аз просто съм си го сложил. Цепим си дърва, по едно време аз кажа. Ако се чуете, защо съм с скин на Саски, мога да ви отговоря, защото той ми е любимият от Наруто. Аз тук също така мога да качвам и клипове на тези на Наруто, на Dragon Ball Z и на Full Metal Alchemist. В този профил ще слагам тези клипове. Но няма да ги обработвам. Искам да си запазят оригиналната стара негърска форма. Буквално. Така. Сега ще видим това. Така, индирмен, окей, спреш малфака нега. Овце. Там какво е? Опа. Да знаете, на мен може малко да ме лага, но на клипа няма да го показва. Не знам, то. То се щупи гръбнака. Не знам дали чухте, но аз чух много добре. И това също. Кут. Умирай, говна маняк. Така. Не сме реди. Чекайте малко. Да, балансът, окей. Това е най-оригиналното, което може да ми се случи. Опасъцов да не ми е на макс. Вау. Това фар. Това не ми трябва да ми дрънка. Така. Сега... Ето тук ще вземем това. Дърво и след малко ще отидем за камък. Като гледам нагоре, някак си по някакъв начин ми спира лага, но не знам.
Майка ми идва да знаете. Така. Клиповете ще бъдат някъде около 10 минути. Защото не искам много да снимам там, не знам. Тази поредица реших да се казва Minecraft Golden, защото не знам що. Просто изведнъж. Golden. Като Iron е там. Iron. Добре, сега. Така, леко тъмно. Аз не го ли направих на? Я ви на моди как е. Вау! Така, бах, тъмното маняк. Така. То не е, че сега е малко по-светло. Кое това не го виждам? Така, исках това да чупя, аз чупих това зад мен. Are you serious? Остани го. Така. Набащим още. Така, сега да си направим каменяйте ми. Готово всичко е заменено с каменяйте ми. Първо ще иска да имам това дърво и след това ще започна с това. О, любимото ми тия големите дървета. Те наистина са много полезни, защото са много. Това е от разнообразните дървета, така да го кажа. Така. Опа! Майка ми ще влезе, да. Мисля, че вчера колко чети. Днес като им дете спираш да играш. Добре. Измога се ръцете. Така. Сега вземам. Май това ще ми е последния клип за днеска. Защото... Опа. Майка ми иска да чета по тигото. Тя книга ми е да баш много няма. Какво да се прави, колко минути? 8, окей. Още малко. Да. Хубаво е. Майся, чакам. Хубаво е. Така, ще слизам долу и за това това беше от мен и от Саски учиха. Така и до